Слушайте ни по Дарик. Гледайте ни на darikradio.bg. Седмицата на Дарик Радио. Още веднъж добър ден от мен, Константин Вълков. Теодорушев е в студиото. Здравейте, господин Ушев. Здравейте от мен. Благодаря за поканата. В любимото радио да гостувам. Образованието се оказа свързваща нишка неусетно в днешното предаване, което започна с министър-председателя Стефан Янев, премина през Райна Кабаиванска, Стела Балтова, Васил Гарнизов, Сергей Цветарски, председател на Националния статистически институт, където между другото до момента той току-що ми написа, са се преброили 1 327 000 души онлайн, което в някакъв смисъл е успех. Според мен Добри Митрев, новия председател на БСК. И сега тук е място да поздравим нашия скъп приятел, доктор Георги Текев. Георги Текев, първо за приятелството и второ за това, че не бил стават на 30 години. Да, всъщност продължавам разговора с Райна Кабаиванска, която ми каза, моля те кажи, че днес НБУ навършва точно 30 години, което е много добре. Дай Боже да празнуваме по-често рождени дни на университети в България, защото образованието минава през университетите, там минава... това число, което казахте за преброяването, това е добре, това означава, че функционалната грамотност на българина се повишава. Между другото, препоръчвам на всеки да направи експеримент да се разходи в фоайето на Нов български университет, защото всеки е бил студент и ще види какво се случва. Аз няколко пъти го правя, било то по работа, било то признавам да ползвам банкомата там, но има изключително модерно, адекватно, интелигентно пространство, мислещи млади хора вътре, което дава знак за надежда. А освен това, аз трябва да добавя, че те имат изключително добра база за тяхното обучение по анимацията. И, освен, че преподават едни от най-добрите преподаватели, там Иван Веселинов, Анри Кулев и Весела Данчева имат страхотна база. Така че да, честит рожден ден на НБУ. Да, честит рожден ден. Съдейки по последните изборни резултати, господин Ушев, как според вас българина решава за кого да гласува? Имам предвид, интересува ли се от политики, визия на политическата сила за развитие на определен сектор, който него лично го касае, външен вид на представителите, ако щете? Ами май решава повече с стомаха си, отколкото с мозък, с разума. Прекалено интуитивно ми се струва винаги. Винаги залитаме ту в крайности. Много обичаме да ни пуснат някаква теория, такава крайна. Особено много обичаме конспирациите, особено много обичаме хора, които пробутват весели и щастливи популистски идеи, които, разбира се, веднага хващат почва, защото българина обичат да му обещават светлото бъдеще и пълен джоб. Разбира се, това никога не е възможно и когато се появи някой реалист, той изведнъж става лош. Общо взето, лошото нещо на българските политици, че много обичат да се харесват на българските избиратели, а български избирател гледа на политическия живот като на турски сериал. Това са някакви хора, които идват, щастливо управляват, симпатични са, прегръщат ги, снимат се с тях и всичко завършва с хепи енд. За съжаление, този хепи енд вече 30 години той не се получава. Тя е една такава като паралелна реалност. Аз си мислех точно тази сутрин, тъй като така ли не, че последните 30 години съм се занимавал много с пропаганда. Не знам дали вашите слушатели знаят, но аз бях креативен директор на кампанията на ОДС 97-ма година, когато те спечелиха с там внушителните 48-50%, нещо такова. И след това се занимавах много с благотворителни дейности, консултант в Монреал за различни благотворителни и неправителствени организации. Така че пропагандата ми, общо взето, е втората ми професия. И вие по-добре от мен знаете, като журналист, за основоположника на пропагандата Уолтър Липман, който в книгата си публичното мнение разказва за този паралелен свят, който съществува. Ние живеем в един свят, но реалностите, които споделяме, са абсолютно различни.
И те идват точно от масовите медии, радиото, телевизията, сега вече социалните мрежи. И така се случва, че масовите медии създават различни реалности, конструират различни реалности. И става така, че аз живея в един свят, в една държава с вас, но моята реалност е различна от вашата. Защото се появяват някакви хора, които избират определени факти, които ги обслужват, егоистично ги използват. Само за секунда ще ви прекъсна, като стана дума за НБУ в началото, може би пропуснахме и училището и университета като място за пропаганда, защото то е такова. То е такова. Да. Образованието е един вид пропаганда. И то е пропаганда, точно това исках да кажа, да свържа образованието по-нататък, че образованието е най-удобният метод на пропаганда, той е личен, персонален, но той е много важен, защото по този начин се конструира така наречената фабрика за съгласие. Защото тези светове, в които ние живеем с вас, те може да са различни, аз мога да се чувствам емигрант в собствената си държава, защото съм малцинство, например. Един пример. Но когато има тази фабрика за съгласие по основните точки, които обществото трябва да живее, особено тя е много важна по време на кризи, война, пандемия, когато трябва да се борим с един враг, така да го кажем, който било външен, било вътрешен, било в нашия организъм, е тогава тази фабрика на съгласие е много важна да сме единни и да бъдем обединени в името на една обща идея. И точно тази фабрика на съгласие в България 30 години не мога да построим. От инструментите на пропагандата, защото ми харесва това, че сте се занимавали и връщате на там... Анимацията също е пропаганда. Да. Кои са инструментите, които към днешна дата са най-успешни на база опита ви от ОДС? Има преди думи, лозунги, паметници, монументи, музика, поезия, книги? Всичко работи, всичко заедно. Казва се, че една картинка, едно изображение струва хиляди думи. И аз по някакъв начин вярвам. Синтезираното изображение, знаете, че е много силно. Едно изображение може да променя общественото мнение в посоката, която е нужна на пропагандиращия, така го кажем, човека, който иска да конструира реалността. Музиката е много ефикасно средство. Киното, разбира се, е много мощно средство. И след това идва манипулацията на общественото мнение чрез говорене, повтаряне, това, което най-познатото, когато повториш една лъжа хиляда пъти, тя става истина. Бихте ли извинили професионален пропагандатор, който е много добър в това, което прави, правейки нещо, в което не вярва? Не бих го извинил. Това вече е проституиране. Ако човека, който пропагандира, не вярва в идеята, която той проповядва, защото те са проповедници, това е чиста проституция. Той не работи за идеята си. Аз харесвам хора, които са честни, които вярват наистина в идеите, които са. И затова не обичам да се стигматизират хората и да се казва този ляв, онзи десен. Аз харесвам всичките, стигате да са искрени. Те наистина да вярват в идеите, които проповядват и които пропагандират и заради които работят. Бихте ли вие вложили, ако приемем, че анимация и част от думата е душа всъщност, означава да, душа, да. Бихте ли вложили душата си вие днес в някаква идея пропагандно, да пропагандирате за нея? Има ли такава останала идея? Аз съм го правил. Говоря за България. Да, аз съм го правил преди години за Канада, за Националния филмов борд, който е възникнал като седище за пропаганда през Втората световна война. Тъй като по това време канадците са били на крачка да прегърнат идеите на Хитлер. И именно чрез Националния филмов борд е започнало едно облъчване. Така тази политическа и идеологическа манипулация. Да. Точно така. И по някакъв начин ние продължаваме да правим това в кризисни ситуации, да се опитваме да насочваме общественото мнение в правилната посока, в страната на добрите. Разбира се, че бих впрегнал силите си, ако видя, че нещата станат безнадежни. И за сега все още не сме близко до тази безнадежност, много сме близо. Аз точно си мислех онзи ден, как това клише, че дъното на българския политически живот е много далече, ние продължаваме да копаем и отиваме все дълбоко и все по-дълбоко. Антипода на България, знаете, че се намира точно в морето до Нова Зеландия, така че ако продължаваме да копаем, ще излезем
в Нова Зеландия, което не е чак толкова лоша новина. Предполагам, че затова ни бяха подготвили министър-председател, който продаваше шнорхели, за да не се издавим, когато излезем от другата страна на земното кълбо. Разликата между пропаганда и агитация? Агитацията е... работи на по-примитивно ниво. Пропагандата си служи с интелигентни средства. Тя хваща съществуващи факти и ги интерпретира. Тя работи с цензура, криеки фактите, които не са удобни на пропагандата, и създава, конструира този свят, който е по-логичен и по-опростен. Всъщност това е пропагандаторите правят така, че светът е прекалено сложен да бъде разбран от большинството от хората. Пропагандаторите хващат този свят и го опростяват. Правят го по-лесен за разбиране, по-видим, по-логичен, така че всички да могат да го разберат. Но това неминуемо става чрез криене на факти и чрез цензуриране на фактите. Имаше ли пропаганда напоследък, българска политическа пропаганда, която изобщо не отговаря на политическата ви идеология и същност и ценности, но въпреки това ви хареса като изпълнение, ако щете, като идея? За съжаление, не. Аз отдавна не съм виждал добро изпълнение на българска политическа пропаганда. Не може да се отрече сръчността на хората около ДПС и така наречения библиотекарски кръг. Те са изключително умели шахматисти. Те винаги си нареждат пешките и фигурите на шахматната дъска, така че накрая почти винаги излизат, ако не победители, то изчистени образи на плакатите и на афишите. Не може да им се отрече, че са много умели. Ако всички останали се учеха от тях, ще бъде много добре. За съжаление, не знам защо така става, че не знам, липсват като че ли хора, които да изведат идеята на... Нека да разделим така опростенчески. В момента, разбира се, манипулирам. Да разделим така хората в България на добри и лоши. Добрите се опитват да направят така, че държавата да напредва. Да върви заедно с... да бъде модерна, да се развива икономически. Лошите се опитват да я спъват, облагодетелствайки се, егоистично правяки нещата така, че да работят единствено за тях и за собственото им благосъстояние. Ако ги разделим тези хора на добри и лоши, лошите са по-умели пропагандатори в България от добрите. Защо се получава така, не знам. Може би заради образованието. Образованието в Съветския съюз беше много добро по отношение на пропагандата. Те са много умели пропагандатори и успяват по-добре да се справят. Мислите ли, че някой може да убие репликата "Няма за кого да гласувам" най-сетне след 30 години? Извинението по-скоро "Няма да кого за кого гласувам"? Тази реплика е върховното изражение на мързела. Да няма за кого да гласуваш означава да те мързи. Това означава да те мързи да намериш твой човек, човека, който може да те представлява, дори теоретично, дори имагинерно в парламента, който може да те... Демокрацията, ние всички знам, че е много несъвършена система. Може би една от най-несъвършените. Обаче тя работи точно в тази посока за изграждането на тази фабрика за съгласие. И тя работи по един много прост начин. В повечето случаи, когато няма за кого да гласуваш, гласуваш против някого. И това е техника, която работи във всички установени демокрации. Примерно в Съединените щати, знаете какво стана, хората просто отидоха и гласуваха за против Тръмп. Демократите дори да бяха сложили магаре, хората щяха да гласуват за него. И това се случва в много други държави. В Канада също се случва. Ние също гласувахме против Харпър, предишния ни министър-председател. И това се случва на много места. Ако няма за кого да гласуваш, отиваш и гласуваш против човека, който не искаш да те управлява. Много е просто. Някой биха казали, че вашата работа е до толкова и интернационална и вглъбена, че тя може да съществува и капсулирана, т.е. вие може да работите, да правите това, което правите почти навсякъде, без изобщо да се вълнувате от политика, камо ли от... Вие споменахте за Уолтър Липман, камо ли от общественото мнение. Да. Защо човек като вас се вълнува от политика?
Който може да изкарва хляба си без политиката. Разбира се. Това е много интересен въпрос. Може би в началото съм се интересувал, тъй като се занимавах с реклама и тези неща ме вълнуваха и трябваше да се обучавам. Образованието не беше много добро в България и трябваше да търся информация. И просто може би работата в рекламата даде отражение върху работата ми с анимацията. Аз не съм типичен пример. Не мисля, че има друг аниматор в света, който да занимава толкова с политика, колкото аз. И това ми помага в професията, защото знаете, че това е една много конкурентна професия. Има стотици хиляди по света аниматори, които се занимават. И когато има някои хора, които се занимават и с политика, това е интересно на хората по някакъв начин, защото аз не смятам анимацията за нещо, което трябва само да размива. То е много мощно средство. То може, да, разбира се, че може да размивате, но това е мощно средство за влияние и за сугестиране на хората и особено на зрителите. Аз много обичам, примерно след моя филм, да дойдат хора, които да ми кажат: аха, аз съм чел, тъй като много от моите дори експериментални филми са базирани върху книги, често философски, които не са лесни за възприятие. И по този начин аз примерно правя един филм, в който извеждам една теза, примерно по Фукуяма, последният човек, край на историята, който направих един филм, който се казва Глория Виктория. Ето цялата теза в една книга. Много малко хора ще прочитат тази книга, обаче примерно ако 5000 човека видят този филм, ще си кажат: аха, тази теза е интересна. И може би ще отидат и си купят книгите да прочитат. И това е пак пропаганда. Може би в някакъв смисъл започнахме и това предаване с Фукуяма, без да го споменаваме, с цивилизационния сблъсък. Но ето, сега си мисля следното. Говорейки за пропаганда, за Уолтер Литман, за психология на тълпите, ако щете, на Густав Любон, за Теодор Рушев, за това, което прави. Може ли Теодор Рушев да вземе един нов проект, Кирил Петков и Асен Василев, на когото дават 8-9% последните изследвания, и с всичките културни натрупвания, които има в мозъка си, да го превърне в 20% проект? Трябва време и средства, но е възможно, да. Възможно е. Всъщност това изглежда доста лесна задача, на пръв поглед. Не, че ще го направя. Аз по принцип избягвам да се включвам в политически инициативи. Аз смятам, че един творец винаги трябва да бъде опозиция. Но в името, примерно, на една кауза, това може да се случи. Има всички, абсолютно всички дадености. Материала, глината е там. Те имат... имат подкрепата на една критична маса, която е много активна, икономически активна, което е много важно, която е социално активна, знаете, по социалните мрежи, за тях стоят много хора, които са не са кой да е. И това вече предразполага към едно изграждане на онази критична маса, върху която може да се положат основите на една сграда, която да се конструира и не само 20%, ами да вземат много повече. Ако се прави умно, разбира се, но там умно трябва... Дайте оценка много, да, на тяхното име, току-що стана ясно то. Продължаваме промяната, ще се казва политическия им проект. Ами, може, малко е тромово, не съм сигурен, че работи много добре. Звучи малко абстрактно. Мисля, че в България посланията трябва да бъдат много ясни, категорични и прости. По някакъв начин, именно заради образованието и именно заради политическия живот и политическите лица, които диктуваха модата в последните години, те опростиха политическия език до махленски, до кръчмарски. Трябва ли да се съобразяваме с това? В началото, да. Не може, аз не вярвам в революционните промени. Промяната може да стане само еволюционна. За тяхно съжаление и за съжаление на всички избиратели, те по някакъв начин трябва да купират в началото поне опростенческия изказ на предишния ни премиер. Само в началото. Но пък ако заимстваме от
Фукуяма, цивилизационния сблъсък в света, да. Сблъсъка между универсализма на една или друга така. Религия, ако приемем, че предишният премиер вярва в универсализма, че това да. Е неговия начин, така. Новите, които ще се изправят на ринга срещу него, не трябва ли да вярват в универсализма на своето? Абсолютно, трябва да вярват. Но, знаете ли, мен беше много интересно напоследък, също си мислех начина, по който направихме така наречената промяна от комунизъм към капитализъм. 90-те години. Мисля, че една от най-големите грешки, които направихме, които аз също участвах, защото и аз ходах по улиците и крещях кой не скача е червен, това беше най-голямата грешка, защото онзи обществен строй, който имахме, имаше много честни, почтени хора, които бяха в него. И при смяната на системата ни изведнъж сложихме сред лошите и очернихме всички честни, почтени хора, които вярваха в социализма, което беше най-голямата грешка, която направихме тогава. Ако по някакъв начин бяхме направили така, да им кажем, че ето вие сте... Уважаваме ви за вашите виждания, продължаваме това, което сте направили. Да, не сме съгласни с него, но не го отричаме напълно. Нещата щяха да бъдат много по-лесни. Въобще това очеряне на бившо... Знаете, дори в големите компании много често се случва така, защото идва нов президент, който се опитва да смени абсолютно всичко, което е направил стария. Това е най-лошия и най-порочният подход. Също и с държавите. Много трудно се прави промяна чрез революция, чрез премахване на всичко, което е било, чрез отричане на всичко и чрез очерването. Много трудно. Възможно е, но трябва да има критична маса. Възможно е, ако има диктатура. Очевидно, за диктатура не можем да говорим в днешни времена. Защо тогава, преди 30 години, сякаш, макар че ние сме по-скоро тинейдж свидетели на това време, консуматорите на тогавашната култура сякаш не бяха повлияли от политическите си пристрастия, докато сега са консуматорите на култура сякаш са изцяло повлияни от политическата си пристрастия. Ние сме единствената държава, в която това съществува. Може би в Америка по време на поляризацията около Тръмп също съществуваше. Много хора бяха сложени в там съответните черни списъци на определени социални прослойки. Но това е много порочно, което се е случило. Да разделяме хората на изкуството на наши и ваши. А може би самите хора на изкуството се поставиха в прислужваща роля. Те вместо да моделират мнението на управляващите, те се подлагаха на унижението да бъдат негови чистачи. Аз често давам това сравнение, че българските творци са чистачи на тоалетните на политическите лица, което е жалко. Те не ги... Един творец не бива да обслужва политическата класа на никаква цена. Ама на абсолютно на никаква. Той може, разбира се, ако някой му дава средства, за да може той да съществува и да твори, той може да го приема. Но тези средства в никакъв случай не бива да правят така, че неговото творчество да обслужва и да чисти бакиите на политическите лица. В никой свят, в никоя държава получават на средства не е свързано с пригласането и свирането на втора цигулка на политическите лица. Но не ми звучите да сте били икономически емигрант. Не, никога не съм бил. Не, никога. Аз имах много успешен бизнес в България. Дори много се колебаях преди да тръгна. Аз бях един вид културен емигрант. Чувствах се емигрант в собствената си държава. И много от моите приятели останаха... Те също емигрирах. Емигрираха в собствената си държава. Емигрираха в къщите си някъде далеч на село. Това също е един вид емиграция. Емигрираха от този свят, който не беше тяхната реалност. Тъй като един се създаде някаква реалност в България, която очевидно не беше много добронамерена към хората на изкуството и тогава много от хората на изкуството просто емигрираха в себе си, създава се вътрешната емиграция и никога не се завърнаха в обществения живот, което е жалко и сега берем плодовете на това. Казват, няма достатъчно интелектуалци, които да направляват обществения живот, няма и как да има, тези интелектуалци емигрираха на село. Емигрираха в себе си. И те няма да се върнат. Така културно, както и имигрантите като мен, които са отишли в друга държава, няма да се върнат.
А културно, ако сме стигнали нивото на пошлостта, за която говорим и се върнем, принесем темата за рекламата, този тъй популярен рекламен девиз, девствеността е лечима, ако се открие на време. Приложим ли я за България все още или е твърде късно? Да, прекалено късно. Прекалено късно. Бих продължил да спекулирам, но ще влезем в едни територии, които мисля, че не са за това предаване. Веднъж прочетох, че гений за вас е Уилям Търнър. Да, абсолютно. Който, признавам, познавам единствено заради фокуса му върху изследването на светлината. Да. Коментирайте два негови цитата, които съм извадил. Ще ми е интересно. Даже три. Първият е: не рисувам, за да ме разберат хората, а рисувам, за да покажа как изглежда определена сцена. Точно така, аз вярвам в това. Един творец не бива да твори, за да го разбират хората. Той трябва да променя, той трябва да бъде като огледало на съществуващата реалност и да я пресъздава. И точно това е правил Уилям Търнър. Той е бил отричен от колегите си в академията, Кралската академия. Бил отричен от... не е бил модерен. Подигравали са му се. Смятали се, че това, което прави на времето, са някакви цапаници. По същия начин е бил обругаван, така както е обругаван днес Христо Явашев от собствените си сънародници. Макар да приканвам хората да видят морските му пейзажи, са далеч от цапаница. Разбира се, да, но нещата, с които той е променил живописта, са точно онази граница, където той почти преминава в абстрактно пресъздаване на реалността. И това, че той е бил... Много е важно за един художник да бъде силен характер и да не се поддава на суетата. Както и при политиците, при артистите най-пагубното нещо е суетата. Това онзи стремеж да получиш аплаузи сега и веднага, да получиш финансово обезщетение на твоя труд сега и веднага. Това винаги води до изхабяване, винаги води до прекалено суетничен, до прекалено оглеждане в огледалото, което съсифа един творец. Един творец трябва да бъде характер и да свикне да бъде освиркван, нехаресван и да носи това неодобрение с гордост. Втори цитат: мразя женените мъже. Те никога не жертват нищо за изкуството, а непрекъснато мислят за задълженията си към съпругите им и някакви подобни глупости. Това е едно от тезите, които много от художниците имат, така наречените вманиачаване в това, което правиш. Аз по принцип съм против вманиачаването, което моя баща ме научи на това. Това беше част от неговия урок, никога да не се вманиачавам в това, което правя. Но в същото време съзнавам, че без вманиачаване и без тотално отдаване на това, което правиш, било то изкуство или политика или журналистика, просто няма как да изградиш този занаят, как да разбереш занаята на правенето. Това е непрестанно и ежедневно упражнение. То е като тренировките във фитнес. Ако не го упражняваш ежедневно, ти не си толкова добър. Научете ми тогава да не се вманиачавам в нещо, което и двамата правим. Разбира се, вие в пъти по-добре. Но на категорично, на десетата обиколка... Да. На плуване аз излизам, защото ми е писнало. Вие така плувате невъзможни за представите ми километри. Как става това? Ами... Последно колко километри изплувахте? Ходих от Созопол до Свети Иван и обратно. Което е? 2,5 км. Да. Как се случва? Ами аз просто забравям в един момент, особено когато тичам, и тъй като аз също така и тичам, и разбира се, още на третия километър искам да се откажа, но ми остават още 4 км да изтичам след това. В един момент просто забравяте, не мислите за това, което правите, мислите си за други неща. Това, което аз правя, когато плувам и тичам, си мисля за работата. Много от филмите си измислям плувайки и тичайки. И обратното, когато работя, си мисля за плуване и тичане. И по този начин бягам от
бягам от себе си по някакъв начин. Това, това е моята техника. Всеки човек си изгражда техника за бягство от вманиачаването. Аз се вманиачавам така. Бягам така от вманиачаването. Точно когато ми се работи най-много, примерно рисувам, в момента, в който ама искам да продължа до тоталното изтощение, така че да припадна, аз отивам и тичам и с това се връщам обратно. Това правя. Анимацията, която може би да или може би не, но с такова впечатление оставям, или защото си разговарям с вас, е триумф на краткостта. Да. Ако смъртта не е черен цвят, в какъв цвят може да бъде смъртта в анимацията? Тъмносин. Или червен, или бял. Бял е прекалено шаблон, нали, заради този бял тунел, който каза, че хората виждат, когато умират. Това е, всъщност смъртта може да бъде много цветна. Толкова цветна, колкото тези празненства, които правят мексиканците. По същия начин си представям смъртта и в анимацията. Да. Всъщност анимацията работи много с умъртвяването на тази душа, защото ние създаваме, даваме живот на нещо, което не съществува, измисляме го, вдъхваме му душа, в момента в който пускаме финалните кредити, ние го умъртвяваме. Тоест ние си играем постоянно с раждането и умъртвяването на тази душа и прераждането и след това пак. А кой музикален инструмент може да акомпанира разговор за отишли си хора? Или анимация за отишли си хора? Всички музикални инструменти могат. Абсолютно всички. А напоследък се си мисля, че най-добрият музикален инструмент, той за съжаление, той разбира се използван, Бенджамин Бритън, е тимпаните. Защо тимпаните? Те внасят тържественост и ритмичност. Душата си отива по-леко. Аз като аниматор, като в анимацията най-трудното нещо е да работиш с ритъма. Най-добрите аниматори всъщност са царете на ритъма. Да знаеш кога да спреш и кога да забързаш. И тимпаните дават точно това ритъм. И аз винаги съм си представял отлитането на душата в един такъв ритъм, който ту спира, ту си издига. Ту спира, ту си издига. Тя никога не излита така, както още взето малко като гмуркането. Трябва да спреш, да продължиш и трябва да има ритъм в цялата работа. Затова тимпаните много ми харесва като инструмент за смъртта. В седмицата на Дарик Теодорушев. Благодаря ви за поканата.